Здравейте, здравейте! 18 часа е, понеделник. Време е за срещата ни в нашата рубрика Неформално за фотографията. Аз съм Джамбо. Знаете каква ще е темата днеска на разговора ни. Направихме една година неформално. Всъщност не една година, утре ще стане една година, на 23-ти, ама то винаги така се случва, че рождения ден не е на деня, в който си стартира, защото знаете, там разни измествания, календари, глупости и тем подобни, абе, както и да е. На 23 март 2020 година стартирахме нашето първо предаване неформално, както се казва, 10 дни след голямата битка за тоалетна хартия в Кауфланд. Знаете, на 13 март миналата година ни заключиха за първи път. Днеска ни заключват за трети път с перспективата още поне 3-4 пъти да ни заключат. Осладим се, как се казва, на политиците явно цялото това нещо. Да не навлизам в риторика, няма смисъл. Да си поговорим за предаването неформално. Нямам идея днеска доколко ще бъде интересно предаването, защото, както се казва, обикновено когато направи човек една година, има някакви минути за равносметка, които иска да направи. Обикновено си ги прави сам, за себе си, но в случая реших, че нека да го направя в ефир. Вие като зрители може да споделите някакви неща. Ще ви споделя за хубави моменти, за не толкова хубави моменти. Ще си припомним какво е имало през годината. Така че ще се радвам на всеки един, който отдели малко време да послуша това предаване. Преди това, утре е вторник. Във вторник, знаете, има статия на страницата на Фотокафе. Фотокафе е основният продуцент на предаването неформално, така че като продуцент трябва да го споменеме първо него, защото, както се казва, който дава парите, той поръчва кафето. Или музиката. Мерси, Румене, честито и на тебе. Утрешната статия ще бъде за главите Bero, GX и VX. След като имахме статии за Tortoise серията стативи, след като имахме статия за Rhino серията, скоро ще имаме и за Bat. И нека за главите, които се предлагат с тези серии. Споделил съм няколко думи. За главите, това е една от главите, с която разполагаме в фотокафе, това е GX25-цата. А пък другият статив, я да го прибутам ето тук, който виждате тук, това е стативът на Peak Design. Peak Design вече се предлага при партньорите от Photosynthesis. Това не са минути за реклама, това си е в рамките на готините новини. Общо взето, колко години минаха преговори? 4-5 години, докато Peak Design започна да се предлагат в България. Най-сетне има, мисля, че цялата гама на Peak Design. И първото нещо, което си взех, защото имам доста от нещата, като се почнат ремаци, разни закопчалки, закачалки, държалки и така нататък, само чантички си нямам. Но от много време исках да пробвам тревел статива, който е на Peak Design. И в студиото на Фотокафе има един карбонов, ето този тук, и един алуминиев вариант на пътническият им статив. Или тревел статив, нека така да го наречеме. Предстои да направя малко тестове, информация да видя кое, как е, защо е. Дали си заслужава, на първо четене си заслужава от всякъде. Първото нещо, което за тия, които са гледали анбоксинга, ето заради е този размер си заслужава. Размер на бутилка за безалкохолно. Влиза в, кажи речи, всеки един джоб на раницата, който може да събере бутилка за безалкохолно, разбира се. Трябва да премеря дали е колкото кен забира, но може би е малкото колкото еднолитров кен забира.
Така че не съм сигурен дали ще е следващата седмица, както обещах на разопаковането, ами по-скоро може би ще по-следващата седмица, да не избързвам чак толкова много с ревюто. Така че очаквайте информация за стативчето на Peak Design, а и в последствие през годината и за останалите продукти. Голям фен съм на марката и просто това ще ми достави изключително голямо удоволствие да си поговоря за техните продукти. Минутите за реклама свършиха. Да, за първи път ги видяхме на фотокина. Минутите за реклама свършиха. Я го оставя тук така да се вижда, да запълва заедно с любимите ми стативи Байро. Много си ги харесвам Байро стативите. Да се върнем на това как дойде идеята за неформално. Идеята за неформално ми хрумна може би преди година и половина, т.е. някъде с октомври-ноември 2019 година. Знаете, преди това имахме един информационен бюлетин, който всеки понеделник от 9 часа някъде мисля, че го излъчвахме, който имаше информация за това какво ще се случва през седмицата. В един момент си казах, добре де, що да бъде само информационен бюлетин, я да го направя като едно цялостно предаване, без да знам с какво трудно нещо се захващам. Не е, може би, добра идея човек от самото начало да казва, че се е захванал с нещо трудно, но правенето на предаване, независимо дали се излъчва във Facebook или се излъчва в национален ефир, правенето на едно такова предаване е трудно. Особено когато го правиш с много ограничен екип. В случая екипа, с който разполагам, са шефа Лени, която се грижи за визуалните оформления, всички корици, които виждат или ще видят сега през време на предаването, и така наречения джимбо, който за по-тривиалните неща, от това да ви пълни главата с един час, ако успее, разбира се, да събере толкова приказки, т.е. аз. Нямаме сценаристи, нямаме AutoCue. Това, между другото, много ми се щеше да го кажа, защото някаква телевизия гледах по Нова година, където една от главните хвалби беше, че всичко това, което виждате и което се пише и което се говори, е без сценаристи и без AutoCue. И без слушалка в ухото. Ето, тук нямам слушалка и тук нямам слушалка, но скоро ще имам слушалка, защото оглушавам. За съжаление оглушавам, няма какво да се прави. Та, всяка седмица трябва да има предаване и тежестта за това предаване пада изцяло върху екипа на Фотокафе, т.е. шефа и моя милост. Да, сигурно ще е много по-готино да си имаме сценаристи, да имаме снимачен екип. Просто идвам, слагам си микрофона и си говоря, и си прелиствам сценария, както се казва, и си харчиш парите, и си караш колата, а тук в случая и си водиш предаването, и си прелистваш сценария. Заради това го кратих и неформално, защото много от нещата се случват в неформална обстановка. Много от нещата смятам, че се получават благодарение на богатият ми опит като фотограф. Не смятам, че е чак толкова богат. Може би ми се щеш да е доста по-богат, разбира се, ама както е казал Мечо Пух, колкото толкова. Мечо Пух ли беше, бе? Някой друг го е казал, както и да е. Няма да пусна всъщност една снимка да се види. Ето първият плакат на предаването неформално от 23.03 от 17 часа. Може би прави впечатление, че пише YouTube Live. Започнахме първо да го правим предаването в YouTube. Малко прескачам нещата, ще прескачам нагоре-надолу. Много мислях цял ден дали да си напиша на един лист точка по точка какво да бъде, примерно представяне, спонсори, хейтери, да, и така нататък. Но реших, че тъй като е неформално предаването, ще си го караме както ни хареса. Ако имате въпроси, питайте. Аз всеки път казвам, ако имате въпроси, но както и да е.
Започнахме в YouTube поради проста причина, че YouTube е по-професионалната среда за правене на лайфове. Лайфовете там са с резолюция Full HD, за разлика от лайфовете в Facebook, които са HD само, т.е. 720 по дългата, 1280 по дългата страна. Плюс това в самото начало все още имах някакви проблеми с програмата за застримване. Аз работя с Mac. За Mac нещата не са толкова разпространени като софтуер за стримване, както при Windows. Не можах да се споразумея с OBS програмата. Адски не е юзер-френдли ми е. Хубавата програма, която е за лайвстрим, VMix е само за Windows, за съжаление. И заради това започнахме да правим в YouTube, където нещата се случват изключително лесно. Просто казвате лайв и влизате и правите лайв. С техниката, с която имате. Ще спомена малко и за техниката, за тези, които ги интересуват. Така че започнахме в YouTube, но за съжаление, ето тук първият лек проблем, който срещнах, нали, в цялата работа. За съжаление, YouTube не е толкова разпространена медия, както е Facebook. Причината е проста. Почти всички имаме отворен Facebook на компютрите си. Почти всички, които работиме на компютър и сме седнали на някое удобно бюро. Разбира се, ако карате кола, трудно е да сте във Facebook. Не, че не е възможно. Но относително трудно. Та почти всеки си отворил Facebook в някакъв браузър, той седи. И в момента, в който във Facebook започне някакъв лайв, се появява една подсказка. Еди, кой си е в лайв в момента? Отиваме, цъкваме и започваме да гледаме. Значи няма никакво значение, че предварително съм казал, ето в толкова часа ще бъде на това място. Еди, как си ще заповядайте, очакваме ви и така нататък. Независимо, че в цял свят YouTube е предпочитана форма за лайвстрим, професионална форма за лайвстрим. В България професионалната форма за лайвстрим се оказа Facebook. В YouTube специално трябва да влезеш на място, на събитието, на което е. Не всеки си държи YouTube отворен, за да види съобщение, което му се появи. И заради това се наложи в крайна сметка да се върнем към Facebook. Макар че, честно казвам, аз харесвам повече YouTube. Това е мое мнение. И заради това, за да може да останат нещата в канала, да съществуват всички тия предавания, след всяко едно предаване, записвам го и го качвам в YouTube. Но в началото започнахме нещата в YouTube с малка гледаемост. Разбира се, казах каква е причината за малката гледаемост. А за съжаление, първият въпрос, който ми задават хора, които се интересуват от сайта, от предаването, гости, които ще има предаването, колко хора го гледат? Да, ясно ми е, че всеки иска по някакъв начин да достигне до повече хора. Но така или иначе, аз правя едно некомерциално предаване, независимо, че от време на време се шегувам, че имаме секунди за реклама. Предаването неформално няма, не взима нито един лев за реклама. Ние не се издържаме от реклама с правенето на това предаване. Това предаване го правиме изцяло, затова казвам, че Фотокафе е продуцент, с някакви приходи, които имаме в Фотокафе. Които вместо да ги насочим за някоя хубава и приятна почивка, ние ги насочваме двамата с Елена към нещо, което обичаме и двамата. Смятаме го това като за едно наше малко отроче и се грижиме за него и искаме то да продължи да съществува. И заради това го обгрижваме максимално много и се радваме на хората, които застават зад нас и ни помагат. Имал съм моменти, в които родителите ми са ми помагали чисто финансово, благодаря за което, за да съществува Фотокафе и неформално. Благодаря на Елена, разбира се, на първо място заради това, че застана за всички идеи, включително и да даде някакви нови идеи. И благодаря на всички партньори, които, поддържайки Фотокафе, поддържат това предаване. Нямаше начин как да не го кажа това нещо,
Но наистина благодаря ви и се надявам, че ще продължиме и за напред. Така или иначе, неформално ще бъде достъпно, надявам се, докато можеме. Да се върна пак малко на техниката. Да се върна. Споменах, че идеята е дошла някъде септември, т.е. октомври-ноември месец и съответно започнах да се оглеждам за хубава система за правене на лайвстрим. Точно тогава Atem Mini пуснаха техният, т.е. фирмата Blackmagic пуснаха техният Atem Mini, което страшно много улесни стримерите като мене. Тяхното получи Atem Mini. Благодарение на колегите от Dynafos успях да се снабдя с такъв пулт. Осветлението, което си бях натрупал за бюлетина, който бях правил, с колегите от Canon ми помогнаха с снимачна техника под формата на камери, както и в момента официалната камера, с която се излъчва предаването, е Canon EOS R. И едни допълнителни по-малки камерки за случаите, в които ми трябват повече хора. Така че първоначалният тласък беше даден от Dynafos и от Canon. Съответно, бюджет за останалите неща, като оформление и така нататък. Някои неща дойдоха с помощ от семейството, други неща с помощ от фирмата. Общо взето, имах идея да започне някъде януари месец, февруари месец, но бе точно този целият зор, който беше с Фейсбук и не тръгваха нещата. Малко отлагаха старта, но на 13 март, когато треснаха кепенците, изведнъж се оказа, че ние сме заключени. Няма къде да мърдаме, няма какво да правим, всичко мина онлайн. Малко ще пия една вода. Всичко мина онлайн. И много набързо стартирахме с предаването. Спомням си първото предаване, то беше около половин час, в което горе-долу обясних за какво ще се случва. Как ще е, що ще е и така нататък. Но пък си спомням следващото предаване, всъщност първото реално предаване на неформално, това беше за 18% беше заради прословутата 18% сива карта и точно тогава обяснението беше, че абе хора, картата не 18% сива, ами отразява 18% светлина. Защото 18% сивата карта изглежда по съвсем различен начин. Така че първото предаване, учебно, нека така да го нарека, може би ще го повторя малко по-нататък пак, защото все пак разширихме аудиторията, а пък и не съм чак толкова умен, че всеки път да имаме съвсем нова фотографска тематика, така че може пак да си поговорим за неща, за които сме говорили. Та започнахме с 18% сива карта. Продължихме с Canon EOS R системата. Това беше вече съвсем в времето на развитие. Локдаун, където споменавахме за различните марки, с които работим, които са ни партньори. Та първите гости бяха Canon EOS R, след което следващата среща беше за широкоъгълните обективи. Обожавам широкоъгълните обективи, неведнъж съм споменавал, че съм някаква страст, мания. И в момента за тест имам 14-24 на 2.8 на Nikon и чакам на Nikon, на новия, на безогледалния Nikon и чакам малко да се оправи това време. То пък ти каръшкия късмет ще му се не види. Таман дочаках колко, кога излезе 6.2. Някъде септември месец миналата година, сега най-сетне, след половин година, успя да дойде тази камера за тест. Не, че не знам какво е, все пак пипал съм, правил съм, имаме си тук шестица в студиото, но 6 месеца не мога да се доредя. Толкова голям интерес е за хората, които искат да пробват и да си го вземат този апарат. Та си го взех с 14-24, кюрово слънце няма. Верно, че влаго и прахо защитен, ама на целият този сняг вън, както е на парцали. Ще го направим, де. Така че
Широките обективи са ми една голяма страст и те предстоят. Първото ни заедно предаване с шефа на кафето. И двамата сме фенове на Олимпус, на марката Олимпус. И двамата снимаме с Олимпус. Аз имам OMD M1, чистия марк. Много обичам този израз. Как се появи? Чистия марк. Значи OMD M1. А пък тя има по-хубавия апарат, Олимпус PNF. Някой се уреждат, ама все пак шефа си е шеф. Това ни беше първото съвместно предаване заедно. Доколкото си спомня, малко беше паникьосано, че ще застане, защото в крайна сметка аз пред камерата се гърча вече 5 години, пък на нея май беше за първ път, нали така? Не гъква. Но мисля, че мина страхотно предаването. За тези, които го помнят, то в крайна сметка всички предавания, които сме направили заедно, минават страхотно, само че тя си има някаква цинична треска, където ще е преодолеема. То взема да и прехвърля аз малко така тя да поводи предавания, пък аз леко да скатам. Ето, тук зад камерата ще застана и ще седи тук и ще трупа циничен опит. Нали така, шефе? Трае си. Олимпус, Lens Baby, любимите ми обективи Lens Baby. Тия ги правихме, в смисъл тези няколко предавания ги направихме заедно с партньорите от Фотосинтезис. И там беше една голяма драма, защото все пак партньорите от Фотосинтезис търсят да генерират повече публика, пък за съжаление в YouTube, както казахме, повечето публика не може да се генерира. Голяма мъка ми беше, правихме нещо с Facebook и така нататък, но както и да е. Снимки с дрон. Това беше първата ни лекция с Милен Цветанов. Той е един от първите гости в фотокафе. Беше май по-скоро такава разясняваща статия, но всъщност Милен беше първият ни гостенин, оправи се Милене, всички сме с тебе. А в последствие, това е за светломерите, една моя любима тема, ще направя едно ново предаване, защото междувременно колекцията от светломери на фотокафе се увеличи доста, а и мисля ще пак да си поговорим за тази тема, за светломерчетата. След това продължихме с Nikon Z системата. Значи минахме Olympus, т.е. Canon, Olympus, Nikon Z системата. Там си бях много в свои води. Дали с Кристиян беше заедно на гост или сам си я правих? Не си спомням вече. Може би с Кристиян правихме нещо друго. След това Тета. Тета, камерите на 360 градуса. Страхотните камери, които могат да се правят така наречените теизми, нещо, което наложих в като израз и като патент, както се казва. Дизайнът, една любима друга тематика, покрай която продължаваме да развиваме музеят на фотокафе, и тук беше дизайнът на различни камери през времето, до каква степен се е запазил. И ето фактически първият ни официален фотографски гост, това е Чернобил днес, с Милен Цветанов. Това беше неговата изложба за Чернобил. Почти 2 часа откарахме. Дългичко беше, но пък беше адски интересно. Много преживявания разказа. Въобще беше доста интересно предаване. Следващата сбирка, т.е. не следващото нещо, което направихме, това дали го правихме заедно? Lightroom първи стъпки. Не, забелязвам една така нещо, в смисъл някои от нещата с Lightroom сме ги правили с шефа, друг съм си ги правил сам. Може би това го правих сам и беше с пулта с Lupe Deck, който разполагаме. Както и да е. Забелязвам, че има една такава интересна тенденция.
статиите, които са свързани с софтуер, с обработка, събират доста повече хора, отколкото статиите свързани с техника. Съгласен съм, че техниката е скучно нещо, не всички са такива техноманяци като мене, ама пък в крайна сметка фотокафе предимно се занимава с технически неща, така че знам, все пак ще се радвам, ако и техническите статии, които правя, имат по-добра посещаемост, отколкото когато говорим за софтуер или обработка. В това число искам да спомена, че спомните ли си в началото на годината при първият ни лайв споделих, че в четвъртък започваме една нова среща да имаме с няколко думи повече, където ще си говорим за статите от вторник. Всъщност, поради факта, поради естеството на разговорите, решихме, че ще го прекръстиме на техно четвъртък. Защото в четвъртък или иначе се оказа, че говорим само за техника, тази рубрика не е постоянна, ще е малко провокативна, т.е. не провокативна, ми изненадваща. Ще разбирате самата седмица дали ще има нещо в четвъртък или няма да има нещо в четвъртък. Ето, тази седмица в четвъртък няма да има нищо. Ще си дам ваканция. Очаквайте в техно четвъртъка, там ще се питам с партньорите от Sony, от Nikon, от Canon и от други фирми. Ромене, не така. Не така. Аз искаш да кажеш, че не съм готин, така ли? Добре. Ще си говорим пак, като се видиме. До къде бях стигнал? Да, за четвъртък. Ще се опитаме да правим едни такива срещи за разни трикове за фотокамерите. Все пак, щом е техно четвъртък, трябва да говорим и за фотокамерите от типа свързване с телефон, някакви финни настройки, защото, защо ли си четете инструкцията за употреба, бе, хора? Инструкцията за употреба, всичко е толкова подробно написано, някой трябва да отвори да я прочете. Хубаво, била 400 страници. Какво като са 400 страници? На ден прочитате по 10 страници и за няма там 40 дни сте готови. Еми да. Но както и да е, ще го направим да има такива нещица в четвъртъците малко по-нататък, така че очаквайте включване. Макро EOS R за игравки, това е с макро обективите на Canon и EOS R системата. Цвети Делийска. Нека да кажем, първият професионален фотограф на гости в студиото на Фотокафе. Това се случва на 4 май. Това се случи на 4 май. Цвети се беше подготвила перфектно, с презентация, с всичко. Тогава вече колко бяхме минали месец и половина от локдауна. Празните улици, един проект си беше хванала, си го беше направила. Много интересно се получи. Между другото, с Цвети, тя още не знае да е, но ще говорим по въпроса, да я поканим пак да дойде, защото тя снима с Nikon Z система и просто ми се ще да сподели впечатления преминаването и от DSLR към Z, не към Z, ами към безогледална система. Така или иначе, безогледалните системи са бъдещето и заради това не се сърдете, ако акцентирам на гости, които ще говоря точно, независимо, че ще покажа снимки, а все пак се интересувам и от техниката, с която се работи. Fisheye обективите. Много хубаво си го спомням. Да, значи тази за Lightroom, това си го водех сам. Хубаво би било да обърнете внимание на практичната част в фотографията. Малко да се кажете какво означава практичната част в фотографията. Защото за не малко практични части съм говорил в фотографията, като, както казах, светломер, който много хората пренебрегват. Системите светкавици, за които ще има по-нататък, сме имали лекция. Различни обективи, как рисуват и така нататък. Ако трябва да смисъл, ако ще правят тип, както прави примерно Петър Тодорински с студийна фотография, няма как да се намеся в неговата сфера. Значи Пешо си прави за студийна фотография, той се справя много добре и той си ги прави като малки workshop. Тук предаването е неформално и си говорим за фотография
и е по-скоро такъв тип обзорно предаване на моменти философски, а не толкова практическо. Така че затова имам предвид като питане какво точно практична част в фотографията, защото в нещата, които говорим и споделяме, било то за обектив, било то за някаква техника или за светкавици, или както кажа, дори за сивата карта, това си е чиста практика на фотография. Или пък обработката в Lightroom, да речеме, което си е пак чиста практика фотографска. Да. Съответно, на 21 май, освен шефа на кафето, който има рожден ден, се оказа, че и фотокафе си има рожден ден. Направихме 8 годинки и съответно пак двамата... Имаше ли торта? Нямаше торта. Нямаше торта. Нямаше торта. Надявам се следващия път да има някаква торта. Щеше някой да прави торта, ама то беше по това време, дето пак всичкото е затворено. Его. И днеска, понеже се оговаряхме за следващата седмица, ще имаме гости едно семейство фотографии и не можах да си взема да уреда някаква торта, да има тук да духна една свещичка за една година на неформално. Да. Та, рождения ден го водихме заедно с Лени. Жоро Неделчев. Откарахме колко? 2 часа някъде откарахме с Жоро Неделчев. Много фотографии, много пиене изгледахме и си седяхме на сухо, защото той с кола и съответно и после ми вика на мен, нищо не ми предложи. Викам, ти си с кола, нямаш как да ти предложа пиене. Айде така, после ще хванат полицаите и ще кажете им, бях при Джъмбо и той ме накара да пия. Тази не мога да се сетя каква беше, честно казано. Направо не мога да се сетя. Може пък Велена да го е водила. Малко практика, обработка на кадри, работа с светкавици, студийно осветление. Да. Да, както споменах, точно работа с светкавици, студийно осветление, Пешо Дорински си води такива предавания. И той си ги прави с модели, с всичко. На сайта на Фотокафе има доста информация за това, примерно, как рисуват светкавици, как работят светкавици и така нататък. Пък и за нас е като един отделен курс. Така че, мисля, че доста информация имаме. Така че за обработка на кадри имаме от време на време. Елена прави такива постановки с... ще видим малко по-нататък, пак ще има. Но по принцип, пак казах, основното на неформално е, че предаването е по-скоро обзорно. Говорим си за фотография, а не чак толкова практически насочено. Надявам се. Владо Стайков. Владо Стайков ми беше един от курсистите, които се записаха да учат фотография в фотокафе. Знаете, че ние имаме индивидуални курсове по фотография. Така че, ето тук Елена отговорила, че най-хубавата практика е на живо. Ще го измислиме. Мисъл, като се позатопли малко времето в студиото на фотокафе, да, верно, да ни опущат и ще си имаме семинари на живо. Та с Владо, той беше малко неуверен, защото каза, бе, къв фотограф съм аз? И аз казах, еми, добре, тук не е задължително всички да са професионални фотографи, за да бъдат, нали, за да се покажат снимките. Важното е фотографите да ви харесва като работа. След което с Цецо Величков направихме, си поговорихме за така модерните влогъри. Това е една доста актуална тема. Това са хора, които не само влагат пари в банка, но и се занимават с правенето на видеоблогове. Това е като една шега. Ето, това си е чисто практическото. Това мисля, че беше в два пъти, ако не и в три пъти, мисля, че беше в два пъти за системата светкавици, където
много обяснявах за какво точно се използва системните светкавици, принципа, работа, кога, как, защо и така нататък. Ето, в две части беше. И това ни беше преди лятната почивка за Виена, един страхотен проект, който бяхме направили за 3 дни, 2 обектива и една камера. Беше с снимки по новогодишна Виена, по коледно-новогодишна Виена всъщност. Всички тези всъщност не клипове ми предавания може да ги видите в YouTube канала ни, YouTube/ Фотокафе Медиа, една дума на латиница. И в плейлиста неформално ще видите, надявам се, всички предавания, които са записани. Ето, след ваканцията, ръчно-фокусните обективи, пак чисто практична, отличен опит, фотографска тематика. Ще поснимам пак, като се стопли времето с ръчно-фокусни обективи. Миналата седмица пуснах една статия за ръчно-фокусни обективи, за хелиоси и по-конкретно за какъв тип буке правят. Така че като малко да се позатопли, ще оговорим някоя моделка. Ако някой има кандидат, може да проведем кастинг. Пишете на мейла на Фотокафе. И ще отидем да поснимем, за да видим ръчно-фокусните обективи как снимат. Любима тема, усещане за черно-бяло. Една страхотна изложба направихме с шефката от Амалфи, нещо, което от Амалфийското крайбрежие, място, където сме свикнали да има страшно много цветове, ние го направихме тотално черно-бяло и мисля, че се получи много добре. Жоро Пълов, страхотни кадри с Жоро. Тази снимка, която я виждате, в последствие той ни я подари. Очаква в момента да се кашира, паспартира, рамкира и така нататък и да се закачи на стената. Та с него така доста си поговорихме на тази тема, защото и двамата ние сме фенове на този тип фотография. Разбира се, той занимава много по-професионално, с много повече желание. Мисля, не, че аз нямам желание, аз съм мързалив човек, вадя тетата, цъквам си снимката и после правя някакви неща, докато Жоро. Един статив, едни страхотни панорами започва да върти с невероятно качество и в момента се занимава и с гигапикселни панорами. Страхотия. Може да го откриете, има сайт в филмчето, което е в плейлиста. И разбира се, пак техническите представяния на Sony ZV-1, на Nikon Z системата, когато се появиха. Ето, това беше един страхотен разговор с Ники Илиев от Ники Иванов, грешка. Ники Иванов от Sony, с който си поговорихме на тема 10 години, т.е. миналата година Sony направиха 10 години от появата на техният A-mount системата, т.е. байонет. Поговорихме си, показахме си и някакви неща с Никите. Първа, мисля, че в техно четвърта ще се срещаме и ще говорим, защото той ще е човек от Sony, който е по-технически грамотният от мене. Признавам си, малко съм поизостанал с марката Sony, така че партньори от Sony, направете всичко възможно да ме пообучите да си възстановя нещата. Примерно, така е, една седмица на Френската ривиера ще ми опресни добре мозъка. Ето малките Lightroom трикове, пише с Лени и Джимбо, то си беше само с Лени. Аз седях отстрани и само сменях копчетата. Така че това са си за практически неща, се обръщайте към шефа. И естествено нейните предавания са много погледани от моите предавания. Както някой тук се беше пошегувал, може би е заради водещия. Ще си поговорим с него. Това беше много интересно тук, този Самянко обективи. Поради проста причина, че Сашо извънеш се обажда, вика, човек с коронавируса, ми съм в карантина.
Много така странно стана, трябваше да импровизирам буквално час-два преди това. Направих едно предаване, имах за тестване един обектив на Olympus 100-400, страхотен обектив и всъщност си поговорих за него, нямаше никакъв проблем, добре се получи, никой не разбра. Само дет ми питаха, бе защо? Що говориш за обектив Olympus, път тук говориш за сам Янк обектив и ами така се случва. Системата Светкавица, част 2. Яни Яков с неговите интересни сватбени фотографии. Ще продължиме среща с сватбените фотографии. Да видим кой ще е следващия, на който ще се спра. Между другото, тук е една колежка фотографка, Злати. Ако слушаш, Злати, това се отнася за тебе. Много трудно това с кането на гости. Все едно ще ги карам да леят бетон. Ми, в крайна сметка, елементарно е. Значи, идваш тук и се забавляваш. Няма да те карам да пееш, няма да рецитираш, не трябва да научаваш на Исус, аз съм българ, че обичам и така нататък. Просто си говорим за фотография. Някакъв голям страх е. Ама, какво, ама то? Хора, бъдете по-сериозни. Нали, заради това сме, в смисъл, фотографите не е само да сме винаги фърст номер едно, има момент, в който се забавляваме и ни пука. Златия канех с ума време да дойде и се... Не фотографка, фотографиня, да. И се някакъв един такъв леко притеснение. Спокойно. Щом аз съм излязал добра на камерата, а аз съм много зле, всички останали хора ще излязат още по-добре от мене. Няма нищо притеснително за това да се гостува в фотокафе. Ако имате предложение за фотограф, кои искате да видите, cream@fotocafe.bg или това е имейла на фотокафе, където може да давате предложения за гостуване, ако искате за какво да се говори в някакъв техни четвърт, а въобще някакви неща, които ви интересуват, за да не се налага да гадая, да хвърлям боб, че той боб остана по-скъп от свинските ребра. Ще му се не види. Един хубав боб, вече 10 лева, пък едни хубави свински ребра по 8. Естествено, че ще предпочитам да се взема свински ребра. Ама его, от време на време трябва да хвърлям боб, за да видя кой да гостува. Стативите Benro. Любимата марка стативи. Вече колко 15-ти години ги има на нашият пазар. Се си мисля, че са един своеобразен посланник на марката. Много хубави стативи, не са ме подвели нито веднъж. Ще видим сега с Peak Design как седат нещата. И тук, виж, съм почнал да ходя с... Тоест да имам две марки стативи. Защото Peak Design изглежда страхотно. Ето, най-сетне с Сашо направихме Сам Янг срещата за обективите, поговорихме си за тях, мисля, че също се получи много интересно, защото Сашо Алекс е достатъчно еродиран, с желание се отнася за марката, пък и той си има също така присъщо чувство за хумор, каквото и аз, надявам се. Така, приключихме новата година с обективите, минахме в ваканция и направихме музей фотокафе. Музеят на фотокафе. Виждате част от експозицията тук. Обявихме го на 4 януари като колекция. Тук може би малко не съм си изпълнил обещанието за първия лайв, който направих, защото тогава споменах, че може би почти всеки път ще споделям някаква информация за някой стар фотоапарат. Не се случиха така нещата, както ги бях планирал. Не знам що. Всъщност знам защо, поради проста причина, че вече в музея има около 120 експоната. Надявам се, малко бавничко върват нещата с карването на информацията, защото държа да отсякъде информацията да е добра, да е достоверна, доста рова за информацията, така че има моменти, в които не повече от 4 експоната мога да вкарам на ден, а и не всеки ден имам това време, в което да пиша и да правя статии.
Но лека по лека колекцията се запълва. Мисля, че до края на годината ще бъде... Ще има поне 300 експоната вътре. Да не забравя момента да благодаря на всички, които допринесоха за създаването на тази колекция. На Боби, на Хрис, който последно подари една голяма серия фотокамери от неговата лична колекция. И на доста хора, примерно в момента ще загубя много време да споделям. Благодаря за всички, които се грижите за тази онлайн колекция. Повече от свързаност, едно от нещата, които ще говорим в Техно четвъртъците. Именно как да се връзват различните камери на различните марки, защото се установих, че това е нещо сложничко. И тук практически ще се опитаме аз с Кристилиан за Nikon, аз с Боби за Canon, аз с Ники, надявам се, за Sony, да вържеме системите, да покажем как се свързват. Една страхотна среща беше с Михаил Минков. Звездна фотография. Той, между другото, беше един от първите гости, които... Се надявам да не избягал фокуса. Така. Ето, това е един страхотен подарък от Мишо с фотография. Много готина. Много готина снимка, която си седи тук в студиото на Фотокафе. Така, и следващия гостенин беше Пенко Скумов, който си говорихме за стрит фотография. И неговата снимка, аз само да обърна, ето, от него един също страхотен подарък. Много мерси за снимката. С посвещение отзад, от Мишо също е с посвещение. Това са адски ценни подаръци, поради проста причина, че винаги сме казвали, че фотографията се нуждае от тяло. Заради това е хубаво фотографията да я гледате напечатана. Ето това, което беше на Пенко. И фотографията просто трябва да се гледа напечатана, за да я усетите изцяло. Разбира се, споделихме за стримингът, кое как го правиме, нещата, които сме споделили, проблемите на стрима, който е в момента. Надявам се, че това е било много полезно като информация, защото така или иначе онлайн присъствието е забележимо в момента. Любопитно да експериментираш пак с един човек, приятел, който не е професионален фотограф. Това е Светослав Драгиев. Той занимава с съвсем други неща. Работи в Sony България. Но това не му пречи непрекъснато да е с фотокамера и да прави снимки за удоволствие. С Ники Иванов си поговорихме за новата Sony Alpha. Имаше интересно беше предаването. Ето маската в Lightroom. Това си беше изцяло чисто практическа информация от страна на Лени. Много полезни неща. Дори аз самия научавам някои неща, които не ги знам. Покрай нея ги научавам. Точно такива... Не семинари, ами на такива срещи, ма не казвайте, че съм научил нещо ново, защото тя винаги смята, че аз знам страшно много неща. Но това не е така, честно казвам. Поговорихме си за Зенит, една от големите серии, които имаме в музеят на Фотокафе. 1 март за първата камера в ръцете ни и последната ни среща беше с Дилян Марков. Това беше миналата седмица, къде си поговорихме за усещането за фотография, за това, когато снимаш за себе си, за това, за когато снимаш комерциална фотография, различните неща. Общо, това са 52 официални срещи на предаването неформално.
Отделно от това сме имали и други срещи, които не са били точно под егидата на неформално. Имали сме срещи за фотосинтез, имали сме срещи с партньорите от Канон, благодариме за което, че ни се доверяват. Така че опитът, който натрупвам през годините, е от порядъка на около 70 предавания. Сега, разбира се, имали сме и трудни моменти. Не малко трудни моменти. Както казах, едно от нещата е, че непрекъснато трябва, независимо в какво емоционално състояние си, ти трябва да застанеш пред камерата, да си усмихнат, да си весел. Защото ти го правиш за зрителя. Ние го правим за вас. Ние съществуваме заради вас. Ако вас ви нямаше, ние нямаше да съществуваме. Заради това всеки път се радваме, когато получиме някакво смисъл, дори една иконка, емотиконка, щастливо усмихната. Значи сме свършили някаква работа. Да, разбира се, няма как да се размине без хейтването. Винаги го има хейтването. Нямам обяснение защо се получава. Винаги, като рискова на живото предаване, има моменти, в които има проблеми с техниката. Ето, примерно, малко преди нова година имах сериозни проблеми, се оказа с софтуера, с който си излъчвам предаването. Аз това не го знаех, това го разбирах в последствие. Там на около един час от предаването се получаваше някакъв много голям дизастър с звука. За тези, които са го гледали по-редовно, си го спомнят това нещо. И трябваше да минат месец-два да си поговорим с фирмата, която го прави, за да може да се оправят нещата. Но в случая това не зависеше от мене и да, кофти ми ставаше като типа оправи си звука. Да, хора, знам, че има проблеми с звука. За съжаление няма как да реагирам и да го оправя в ефир или нещо да се случи или това. Да, окей, ако ми свърши батерията на микрофона или нещо от този сорт, по някакъв начин ще импровизирам. Когато е такъв софтуерен проблем, а пък не върви, докато тече нещо там, да ви пиша, има проблем с софтуера, бъдете толерантни. Рисковете на живото предаване могат да засегнат не само такива малки хора като мене, т.е. малки фирми, които излъчват, могат да засегнат и БНТ, ако щете. Дори това е хубаво, да има някаква толерантност. Както казах, Фотокафе е некомерциално предаване и ние го правим просто защото ни достави удоволствие. Когато започне да стане задължение, може би ще ни тежи. Но в момента го правим за удоволствие и го правим за удоволствие, защото на много хора от вас се харесва. А щом се харесва, ето един допълнителен стимул да го правим. Следващата седмица ще ми гостува едно семейство фотографии. Много интересни проекти разгледах с техни. Няма да издавам кои са. Малко по-нататък с Васко Къркиланов съм се уговорил да гостува. С Петю Баджиев малко като се постопли времето ще говорим малко философска фотография, т.е. философия за фотографията. Така че ще продължим с акцентите, предаването неформално, да има повече гости, а пък в техно четвъртъците да си говорим малко повече за техника. И все пак има моменти, в които просто може да седиме и да си говорим един на друг. Да не е само аз да споделям. Ето тук има чат, има всичко. Задавайте въпроси, каквото можеш, ще отговаря. А и пак повтарям. Крием е fotocafe.bg. Това е сайтът на Фотокафе, където предварително може да задавате някакви въпроси, за да просто имаме някаква обратна комуникация. Аз съм Джамбо, благодаря, че и днеска бяхме заедно. Отивам да празнувам в къщи и ще се срещнем следващата седмица по същото време.